Здравейте на всички, добро утро, тук е почти 5 без 15 вече и това означава, че продължаваме и днес да разглеждаме посланието на Йоанна и днес ще четем от втора глава, от първи стих надолу и това е сватбата в Кана Галилейска и вярвам, че това ще ви благослови много това, което ще направим днес. И първи стих. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и майката на Исус беше там. Иисус и учениците му бяха поканени на сватбата и когато се свърши виното, майката на Исус му каза: нямат вино. А Исус й отговори: какво имаш с мене, жено? Часът ми още не е дошъл. Майка му каза на слугите: каквото ви каже, направете. А там имаше 6 каменни деви, поставени по обичайно юдейското очистване, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им каза: напълнете деловете с вода. И ги напълниха догоре. Тогава им каза: налейте сега и занесете на настойника на угощението. И те занесоха. Когато настойника на угощението вкуси от водата, която беше превърната на вино и не знаеше как беше, но слугите знаеха, като бяха наляли водата, настойника на угощението повика младоженеца и му каза: всеки човек слага първо доброто вино и по-лошото след като се напият, а ти си задържал доброто вино до сега. Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знамението си и яви славата си и учениците му повярваха в него. След това слезе в Капернаум той и майка му и братята му и учениците му и там пристояха няколко дни. Това, което може да видим Божието слово е, че няколко принципа може да взема тази случка, която се е случило. И това е, че когато имаме нужда, когато имаме проблема в живота ни, трябва да се обърнем към Исус, трябва да потърсим помощ от Исус. И това виждаме как майката на Исус се обърна към него и си каза проблема. Тя каза: няма вино, какво може да направи? И вижте, Исус си отговори, Исус си каза. И ни трябва да имаме пълно доверие, че каквото да ни помоли, каквото да каже Исус, ни трябва да го направим. Както Мария каза: каквото ви каже, направете. Ние, нашия живот трябва да бъде живот посветен на Исус, живот посветен да следваме Исус, да следваме Бог, нашият Спасител. И знам, че когато изпаднем в трудности, в моменти, е много трудно понякога да се доверим и е много трудно да повярваме дори в неща, които не се виждат. Но всъщност това е вярата и ние за това се наричаме вярващи, а не невярващи. Така че, ако ти си в труден момент и преминаваш през моменти и ситуации, довери се на Бог, помоли се, потърси помощ от Бог. И вярвам, че Бог ще ти отговори, вярвам, че Бог ще направи така, че ще даде отговор във всяка ситуация и ще те измъкне и ще ти даде най-доброто от това, което се нуждаеш. Както този човек каза, ти си запазил най-доброто вино за накрая. Така че най-доброто ти първо предстои. Бог да ви благослови всички. Имайте един прекрасен, благословен ден.